Здравейте, аз съм Шарох и Акси, както сте видяли от заглавието на този клип, днес ще разгледаме Супермен мода, хора. И така, мисля, че първото нещо, което трябва да направя, е естествено да стана Супермен. Как ще стана Супермен, като съм един обикновен клошар за момента? Еми... също не съм, но се тая. Така, просто с ето това бутонче. Ето така. I'm Superman, bitches! С един клик станах Супермен. Опа, момент, чакайте да не... започвам с тия неща. Така, какво мога да правя като съм Супермен? Еми, мога да тичам супер бързо. Опа. С шифта се тича много бързо. Аз ще сложа линк към мода в описанието. Инсталира се много лесно. Нали, малко е бъгъв такъв, но... това е Супермен. Освен това, естествено, той може да и лети. Летни, бе! Защото Патладжан не иска да летне. А, чакай. I believe I can fly. Уу! Пълна лудост, гледайте. Мале! Се опитам да стигна до самолета. Оооо! Самолет, настигам те! Мале! Мале! Уу! Чакайте, друг самолет. First person. First person! Искам да се цепна с него. Аааа, БАУМ! Ще сваляме самолети с Супермен. Гледайте какво става! Уау! Това нещо, ако не е невероятно, аз не знам това, какво трябва да се каже, иначе. Просто пълна лудост. А защо се смени посоката, бе? Един скриншот? Два, три? Чакайте да не се разбия. Добре, давайте да се разбиваме някъде. Малко бъгаво се управлява. Сега, за да го спра, трябва да цъкна спейс, но... понякога отказва. Не понякога, доста често. Опа! Айде. Паднахме. Имаме още доста умения, но аз съм си ги снимал, понеже бутоните бяха твърде много, за да ги запомня. С Q може да включим ето този Vision. Гледайте сега. Vision, който топи всичко. Знаете, че Супермен пуска през очите нещо такова. Ето, че и моя Супермен може да го направи. Малко е бъгав лазера, той не е точно лазер, това е някаква грозотия, която прилича на лазер. Но, върши работа. Fly speed. Ето така. Оп. Мога да го намаля. Ето така. Мога да се дева въздуха. Ще напиша... а, защо мина през града? Я. Я, топи ме. Топи. Уоу! Я! First person. Пуснаха ли се очите? А, чакайте, ударих се. Къде е самолета? Мале, обърнах самолет, аз го обърнах само като ударих. Момент, ще изключа вижена. Ето така, искам само да се ударя в него. Къде отиде? Къде отиде? Къде си бе самолет? Чакайте, това падна. Изгубих самолета си. Фак, изгубих самолета си! Чакайте да намалим малко скоростта. Леле, фак. Не, наистина го изгубих. Дайте да забързаме. Е, така, 410 км е добре. Ето един самолет. Искам да се опитам да го разбия. Давайте, давай. Набирай. Чакайте сега да не го... намаляме спирачки. Така. Искам лекичко да се шибна в него. Така. Оп, с 40. Не, така няма да го настигна. Оп. Така, бутаме. Че да намалим. Я. Само с 80 ли кара? Айде бе, падни, искам да те спра. Ей. Не мога да го спра. Претопихме го. Mission completed. Къде се наминам сега? What the fuck? Къде отидох аз, бе? Turbo mode activated. Ей, това е. О, момента професорът. 2000! Аз съм риба! Уу! Чайте, first person. Пляс! Чайте, много бързо, аз нямам време просто да видя нищо под водата. Е, с нула. Ето така. Епик! Добре, света, дайте тук да спреме. Спри! Спри, бе! И сега,
ще се разбиме някъде. Ама той винаги пада и се изправя на момента. Гледай сега. Опа! Преди да падне се изправя. А, така, малко бъгаво на какво да се прави. А, с секс пък включваме някакъв друг вижън. Оооо! Той е готиния вижън! Ау! Тук има доге. Да. Това е доге. Чакайте, защо аз... Аз съм супермен, да факи, нямам оръжия. А, и не мога и да имам. Еми, бъгава работа. Явно супермен се бие само с ръце и с... Това. Пили на грил, пък аз. Куче на грил. Опа. Уоу, йога някакво свети готино. Да фак. Ей, приятел. Така. Това е готино. Друго какво можем е... С ар можем да дадем супер стелент. Чайте. Че трешим да ми нещо, айде. Не, ама... Шивни! Не мога да шивна никой. Фак. Защо е? Ела! Уау! Какво ме пръскаш, бе? Бум! Ехе, той къде отиде? Чак се. Бангара. Ама защо чак се 10 години отиват на там? Ама... Оу, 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 аз съм... Не си много здрав. Чайте. Искам да трясна на някоя кола. Жено! Чакай, си спатиш, ей! Леле! Бум! Бум! А! Е, чак сега. Нещо бъгва. Яйме това. Яйме това. Бум! Айде! Ама, изрите го като... Изрите го като хората. Изрите го като хората, казах! Да фак, защо не горите като хората? Наистина много бъгав мод. Така, като ритъм не става, сета, я така. Не то, само рита. Еми шанс, друго какво можем, я да видим. О, с... Ито може да вдигаме такива неща. Я. I'm Superman! Как мога да го хвърля? Защо? Да факт, не мога да го хвърля. Съсев се дропват. Така, а, премазаме. Фак. А с... Те могат да се хвърлят, значи. First person. Това е толкова пик. Oh my god! Хора, това е най-якия мод ever. Мога да вдигне и човек, гледца. Мога да вдигне и човек. Ела. Ела. Това ако не е епик мод, не знам. Един от най-готините модове ever. Хоп. Защо не мога да вдигна? А, мога. Чайте, аз са ще литна. Са ще литна така. Чайте, къде да го... Прасна, къде да... В някой самолет! Оооо! Ама аз ако мога да видя къде е самолета... Фак. First person, ще се вижда ли нещо? Не. Чакай, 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 чакай. Много съм бърз, много съм бърз, много съм бърз. Уцели го! Ама, не чак толкова. Самолет ще мога ли да вдигна? Майко мога да вдигна самолет, това ще бъде епик. Къде отиде, къде отиде, къде, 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 къде. Изгубих се. Ето самолет. Набиране, набиране, набиране. Еми като цяло иначе това. What? Тук няма нищо. Няма други неща по мода. Стой, стой. Стой. А. Дигни самолета, плиз! Плиз, дигни самолета! Не мога. За жалост хора, аз не мога да вдигна самолета. Супермен! Ти не можеш нищо! Освен да вдигаш някакви простоти. Падни. Да си разчиста пътя. И кабум. Аз съм господ. Я, искам да отида на плажа. Да. Наистина много бъгаво лети, но... Ето така. Стой, спирачка! Спирачка, спирачка, спирачка! Спирам на време. А, спри, спри! Спри, спри, спри! Така. Спри. Не, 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 не! Тъкно спрях. А, добре, добре, спрях този път. Супер! Давай сега. Супер рън. Включи се супер рън. Да, плувам супер. Бързо. Искам да хвана един джет, ако мога. Тук има ли джетчета? Ти обаче са на такова. А, what? Кво стана?
Ток ли ме хвана? Защо бе Супермен, чу? Изгоря джета. Оу, фак. What, аз го повредих? What? Чайте. Искам да се опитам да го хвана дори като е във водата. Ще успея ли? Айде де. Ох, много си бърз бе. Ей, тази прическа, как не ти се развали? С 1000 км, 2000 даже и не ти се развали тъпата прическа. Я. Ох, хванах джет. Let's fly! Чакайте. Искам да пробвам нещо. Намали. Спри! Опа, опа. Спри. Изключи се. Така. Ау, фак. Сев се дропва. Така, найс. А, защо? Защо така правиш, бе? О май гъ! Хора, защо падай така, бе? А, не! Това е най-смешния ever! Деца, ще моля да липна така? Няма да мога! Излага се, мен! Излага се! Просто се излагаш! Я, ще ухвърли до там. Не, за жалост. Еми хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се мога да ви е харесал. Ако е така, всеки от вас може да си го изтегли, както казах, линк ще има към него в описанието. И Лори Джаксмен, ще си имаме следващия клип. Чао!